Алекс, добре дошла. Радвам се, че дойде в нашия склад, за да разгледаш какво можем да предложим за твоите прекрасни обекти. Ще ни кажеш ли какво препоръчваш на твоите клиенти за кухните, за баните? Знам, че правиш и много заведения, така че е хубаво да ни обясниш и за тях. Много ти благодаря, Ани, за поканата. За мен винаги е удоволствие да идвам в този склад. Благодаря. Тъй като мога да видя невероятно красиви неща. Всъщност за нашите обекти, това, което предлагаме на нашите клиенти, когато имаме мокри процеси или когато им трябва нещо наистина красиво, което изглежда вау, ние им предлагаме технически камък в кухня, в баня, също така при обществените обекти. Аз много обичам да слагам технически камък на баровете, защото това е зоната, в която се работи най-много. Клиентите са там, това е нещо, което те виждат почти веднага, когато влезнат и съответно изключително лесно за поддръжка. Това е много важно за тях, нали така? Да. Абсолютно. Поддръжката е изключително важна. Много важна. Само мокра кърпа, лекичко се забърсва, без абразивни препарати и всичко е наред.